Ай за ти от парламента. Отрепахте ги хората, бе евала на вас. Не мислите на никой, Бог ще ви накаже вас. Сменихте ни валутата, продадохте ни лева. Как да се прибирам, че държавата умрела? А тия дето казват, че еврото добро. В чужбина си работите за 500 евро. В България си го сменяте, двойно кът се бро. На седмица ги взимате, а не на месец бро. Правите си къщите, купувате коли. Тук в България двойно и отърва ви, нали? Сега лева замина, всичко е еднакво. Тогава ще ви видя, ще покажете богатство. Сега са ни предлагали 5 бона на човек. Ако се препираме, ще умреме по-напред. А тия в парламента ще си намерят Бога. Отрепаха държавата, ебаха ни народа. Ай за ти от парламента. Отрепахте ги хората, бе евала на вас. Не мислите на никой, Бог ще ви накаже вас. Сменихте ни валутата, продадохте ни лева. Как да се прибирам, че държавата умрела? А тия дето казват, че еврото добро. В чужбина си работите за 500 евро. В България си го сменяте, двойно кът се бро. На седмица ги взимате, а не на месец бро. Правите си къщите, купувате коли. Тук в България двойно и отърва ви, нали? Сега лева замина, всичко е еднакво. Тогава ще ви видя, ще покажете богатство. Сега са ни предлагали 5 бона на човек. Ако се препираме, ще умреме по-напред. А тия в парламента ще си намерят Бога. Отрепаха държавата, ебаха ни народа.